Ние ще помогнем с ръце и с този геодезичен купол, който сме направили за нашите цели, но в случая това ще му е първото приложение, като го предоставим на археолозите за сянка. Как разбрахте за тях? Кой ви насочи? Защо решихте точно тук да помогнете? Предполагам, че има много други, които имат нужда от подобен купол. Ами, по косвени така пътища научихме от камерата на архитектите, но нашето сдружение Еко Добруджа е с екологична насоченост и доброволчески начала се работи. Ние работим по екопроекти и това така общо заето доброволчеството ни свърза с този проект. А сега в момента носите ли го купола? Сега ли ще бъде сглобен? Сега на части тук, сега ще се хванем с другите доброволци и ще го стъкнем за... И когато им свърши работата, стана ясно, че си го прибирате? Прибираме го и го сглобяваме в Добрич. А ваше дело ли е? Вие ли го измислихте? По наш проект и с наши средства. По какъв начин ще помогне? Ще им подсигури сянката? Сянка от дъжд ще ги пази. Така.